След края на закритото заседание, кметът на Хитрино Нуридин Исмаил излезе първи с кратък коментар. Избракан да някакъв Илия питах, аз откъде е, поне да го знам откъде е, от Ловеч бил не. Представителят на община Шумен, заместник кметът Русица Антонова, също посочи, че на съдружниците е била представена съвсем оскъдна информация. Казаха, че има известен опит и е бил управител, примерно на ВИК Ловеч. Може и да греша в момента, защото това всичкото се просто се каза, нали? И имал опит в сектора. Горе-долу това не беше обяснено. Не го познавам човека, никога не съм чувала името. Русица Антонова обясни, че кандидатурата на общинския съветник Иван Ламбов, подкрепена на вчерашната сесия, също е била подложена на гласуване, но е събрала 28% от гласовете. Представителят на община Шумен каза още, че ще има нов конкурс за титуляр на поста. Конкурсът, този, който е проведен, не е излъчил, спечелил конкурса участник, така че това е предстоящо развитие, евентуално обявяване на нов конкурс. Когато се прави кардинална промяна, следва да бъдем обстойно запознати, категоричен беше и заместник кметът на Велики Преслав Димо Будуров. Защото предполагам, че по така написания дневен ред и по така формираните точки, това може би ще бъде и бъдещи управител на ВИК-то, тъй като според мен това събрание така е направено, че той ще почне временно да изпълнява длъжността, след това ще участва и в конкурса и предполагам, че ще го спечели и накрая конкурса и ще бъде утвърден като управител. Предстои новоизбраният временен управител на ВИК да бъде вписан в търговския регистър. На днешното общо събрание не е бил коментиран въпросът за намаляването на цената на питейната вода.